Да, и здравейте, аз съм BG Прото и тук сега с мен е Крис BG. А и Никито, Гизмо 210. Сега ще играме в авесомето. Да, и аз съм хелпър. IP в описанието да влезете и също тук ларповете. Първо ларп SMS. Сервера преди беше реснат, защото нямаше спаун, нещо се бъгна и не знам. И ларп SMS. От тук можете да си вземете ранг Leader King. Номера, нали, номера, вие ще го прочетете, текста, цената е 12 лева. Ето му ги. Ето се е най-скъпия ранг. Този ранг има Nick, Near, Top, Repair, Hat, Disc скоро ще бъде добавен, Fit, FC, той ранг Leader Skeleton, има Repair, Hit, Disc, нали, и Fit и FC. Този е, не знам кой е, някакъв King, 480. Ремлокни сега и има Fit и FC. И да, сега другия ларп сервира. Тук може да седнете фри айтеми и да отидете си промета хом. Къща се защитава. Мукни малко е! Къща се защитава с рез, който се купува с пари. Ето тук. Кажете си на Трябва сега да ви кажете хи. Да, и котката ми сега се чува, нищо това не е проблем. Да, и тук на Warp Survival нямате ранг. Не знам защо. Може да бъде оправено. Или не знам, ето тук фри айтеми, различете на там и си правите хом. Тъй ларпове, други няма. Скоро ще бъде добавени. Тук ще правя епизодчета. Поредичка. Ето ми го вендърчеста. Ето го изпълна. От тук можете да си вземете XP. Тук можете да си вземете XP. И да енчантвате. Тук имате един меч. Енчантвате и може да се падне всякакъв костюм енчант. Тук имате сетове, мрадви. Ето тук можете да си вземете фри полшонки. Криси, ти снимаш ли? Там от енчантинга има табела. Ето тук фри неща, тук фри енчантове. Ела ти покажа. Виж. Ей тук бе, тук, дето се е закрили. Ето е. Ето го валито. Може да го навали. Давай си собие да мини споделя. Така. Ето тук фри сетове, фри мечове и брадви, фри стрели, фри енчантове, както казах. И да, това беше от клипа. Малко късичок, но колкото за ревю на сървъра. Ще скочим да направим едно PvP. На 100 слаг, не знам как ще стане. Тихо ти малко. Сега ще вляза. Не, няма. Те ще набият, ама нищо. Аз и така за клипа да скоча. Скелетън ли си? В кога? В кой сервер? Тук в авесомето? Кефи са. Да, чам се сега ще наби. Или можем ние да убием него. Как ми лагва. Ето го Галипс. Първия хакер. Гледайте го. Направо се върти на 5600 градуса.
Направо не знам какво кажа. Думи нямам направо. Аз не знам де съм. Не знам де се намирам. Лайва ми толкова много, че... Ето, то би слега. Ето. Направо бе, не е хакер, не е. Това не е хак, хора. Да си пръснем една страничка. Добре, то знаш. О, то дропва, аре бой, дропва. Дроп. Бутуши, Крис. Дай, тук стават най-големите мелета, просто направо... Думи нямам, Крис, не дейс на тестите, бе. Аре, чамса сега го пребиваме, тук дропва. Диди, кой му остави на толкова малко, е? Да, и за командата Logout се килва с команда. Ако използвате много, да вече ще ви баннат там за няколко дена. Къде си, брат? Ето монстъра, всеки тук се бие. Сега е 11 часа и виж колко много хора. 11 часа и сад най-големите мелета тук. Бързо, бой по джамса. Оф, пак ми бъгва мишката. Не бе, мишката ми се върти. Не знам. Ето. Да дерби панда е Уидър Кинг. Да, и ония ранг, дето е N.King е Nether King. Бой по джамса, сменя сета, бой. Бой, дропва. Айде, GG. Не, един тук друг дропна. Фиксо. Да, я се сменя сечето. На голямото про. Добре. Фикс. Убиха на нищо. Ето видяхте какви мелета стават просто от Зед Брангър, да. Аз скочих някакви мечове, защото ги имах да енчантвам и да, това беше от мен. Аз бях BG Pro, тук с мен беше Крис BG, не знам той дали ще спира, но да, спирам. И искам само да ви се извиня, че не съм снимал и да ви благодаря за тия 50 абоната. На 70 съм обещал, че ще направя. И арт.